Здравейте! Измина една година от последното ми видео, което аплоднах в канала си. През тази година се случиха много неща. Набързо ще ви разкажа какво се случва и какво съм планувал да правя. Когато започнах видеята по време на старта на пандемията, бяха на вилата, имах възможност да работя. Разказах ви, че отдавна мечтая да имам собствена работилница и да правя ножове, така че канала ми е с ножарска насоченост. Така или иначе успях да построя работилницата си. В момента е на етап, съм стигнал до там, че тя е окабелена, прикани всички лампи, електрическо табло и остана само да бъде обзаведена, да го вкарам машините и да започна да работя. Също така си купих и газова пещ, за да мога да продължа да кува на вилата. Но нещата така се текоха, че се наложи със семейството ми да заминем за Хърватска и в момента живеем в Хърватска и всички наполовина сбъднати мечти останаха в България. Нямам никакви условия да работя в Хърватска, нямам машини, нямам място. Така че ще се върна отново към работилницата, когато се преберем за лятната ваканция с децата в България. Тогава ще направя серия от видеа за работата по работилницата, но до тогава съм в Хърватска и нямам възможност да правя нищо такова. Понеже много ми се занимава с ножове и търся всякакви начини да мога да бъда близко до това хоби, изкуство или както искате го наричате. В момента съм решил да започна да проектирам сгъваеми ножчета и не само сгъваеми, но основно сгъваеми в 3D софтуери, които да реализирам на по-късен етап и да произведа. Като в момента тук отзад на монитора зад мен виждате първото ножче, всъщност, което съм проектирал и първото острие, което смятам да изпробвам. Идеята е да направя колаборация с мои приятели, които имат поточна линия за производство на ножове, българска фабрика малка, които са много кадърни, много добри ножари. Идеята е аз да проектирам ножовете и да пробвам да ги произведем с тях заедно. Но производството на едно ножче от такъв проект крие много рискове, защото на хартия проекта изглежда добър, на хартия дизайнът изглежда перфектен, но когато го реализираш, има възможност да не ти хареса, да не е удобен, да не е функционален, да не е практичен и много други неща. В този ред на мисли реших да си поръчам един 3D принтер, на който да принтирам частите на ножчетата, които проектирам, да ги сглобявам и да видя как стоят в ръката, за да мога, ако евентуално има недобри решения и грешки в дизайна, да ги променя. Още на етап проектиране, а не когато вече сме на поточната линия и сме сетнали всичко, което е доста скъп процес, да откривам грешки в дизайна и да се налага да се връщам назад. Така че след серията видеа, които предстоят, са свързани с започването на тази нова инициатива. Първото видео ще бъде за разпаковането и сглобяването на 3D принтера, който пристигна вчера. Ще го сглобим с сина ми и ще пуснем първото острие, което съм направил, за да видим какво ще се получи. Защото ще отнеме малко време да сетне принтер. И това е. Ето там е принтера. Моля, аз да го покажа. Да. И така, останете до края да видите сглобяването и принтерането на първото острие. Така, ето го принтера. BQ-B1. Не съм сигурен дали така се чете. Това е принтера, който избрах с помощта на мой приятел, 3D Printing ентусиаст, който в момента принтира с принтера, който си закупи, принтира новия си принтер. Не знам дали прозвуча ясно. Така, избрахме този принтер с него, защото той изглеждаше най-добре на хартия и на ревюта. Какво точно може и как точно ще се справи, те първо предстои да разберем. Принтерът е китайски,
но производителя има офис или дистрибутор или склад, не знам точно какво, в Чехия, така че когато поръчате този принтер от сайта, той пристига при вас от Европа. Срока за доставката беше 5 до 9 дни. Единственото оплакване, което имам към момента и което всъщност поражда и страхове за използването на китайски принтер, колкото да е добър на ревюта, е това, че се съмнявам в качеството на поддръжката. Не знам как ще работи, не знам ако имам проблеми към кого ще мога да се обърна, дали ще има спорт и така нататък. Най-малкото, в момента, в който поръчах принтера и го платих, получих съобщение, че той ще бъде изпратен и в рамките на между 5 и 9 ден ще бъде при мен. Трябваше да получа информация, тракинг номер и така нататък, когато поръчката ми бъде изпратена. Това не се случи до 9 ден. Бях написал един имейл, написах съобщение в чата, написах втори имейл, нищо. Което беше доста стресиращо и вече когато бях решил да си взема парите и да ги обявя за некоректни търговци или за фалшиви търговци дори, написах един последен имейл и им дадах шанс и получих съобщение, което гласеше: "Oh dear, I'm sorry for my late reply" или нещо от сорта. И принтера дойде на следващия ден, пристигна при мен, което не е обнадеждаващо за поддръжката. Но както и да е, нека започнем с разопаковането на принтера. Мисля да сложим на тази маса. Не, всъщност не, принтера ще го преместим тук, а тук ще го сглобяваме на тази маса. Ясно, ела сега. Да видиш, тук. До тя дойде. Черна кутия. Чакай сега, да писа. Дай го свалим. Така. Разбира, да се вижда по-добре. О, има. Штрянкс. Така. Добре, това са SD карта, USB карт, Readable in One. Това е USB карта добре. И имаме кабелче. Това е мостката, това е 50 грама за теста на принтера. Ние си имаме вече закупени наши по-качествени от мостката, така че ще обърнем внимание на тях. Това е един тук, има BQ After Service карта. Добре, страхотно. Така, ще видим книжката, това е юзермен manual, да, това е нов принтер, така ще изглежда нашия принтер след като го сглобим. Така, тук имаме някакви части, това са виждате на отзад, тук имаме кабелчета, ужасно яко, ролчици, това са така. А това, да, това са... Защо много излазите? Добре, вали, това е тук. Мале, толкова много части. Леле, не знам как ще изгледам това нещо. Точно на страници части. USB-C кабел, инструменти, клещи, започвам да се притеснявам. Свински опашки, не знам, ножове ще правим и трети принтери ще произвеждаме. Захранващ кабел. Добре, предлагам да спрем видеото до тук, да може да се разположим малко с ясен, да си продадим работната маса и да извадим нещата и започнем да сглобяваме, защото малко трудно така ще ориентираме. Аз съм поплашен. Просто не очаквах да е толкова разглобен този принтер и не знам какво ще се случи. Дали въобще ще тръгне. Добре, мисля, че много кабелче, които трябва да открепим. Трябва да покажеш кабелчето. Ето това. Мисля, че е кабелче, което трябва да открепим. Така. Това мисля, че е включено тук. Така. Доста интересна лепенка. Така. Сега. Може да сме нататък. Добре, след това е открепено. Този кабел е включен, доколкото виждам. И следващата стъпка е трябва да се намерим ето тези неща. Добре. Да се не знам. Дали ще се справя. Там надолу. Така, сега, всъщност трябва да широко, обаче има някаква чека пластмаса, която аз не виждам дали се. Може би тук, да, това нещо. Как да го слагам тук? Долу да нещо. Според това мотор. Много як. Мотор. За каквото и да било. Така. Ето ги. Тези ми трябват. Това е другото качество мотора. Много яко. Така, с другия мотор. Всъщност отворяме още едно. Това е дюзата. Това е дюзата, която ще пентира, а това е табличката, която ще върви материал. Доста яко. А тук какво имаме? Тук натиснах нещо, обаче го щупих на пинчета. Това е другото моторче. С другата. Така, добре, тази стъпка тук. Сега как ще случи нещата. Така, първо вземаме това са дупките, където ето такива за широко. Така. Вероятно са две еднакви. Да, искам да ви занимавам това да сложите двете. Всички имат дупки, по същия начин са дупки, тук всички имат дупка на същото място. Така също така. Вземаме това, вземаме това, мисля, че това, да, това. И слагаме така. Така. Така, също бяло това. След това ще ни трябват две булчета. Явно и не къде танха. Те танха дупите с булчета. Дупите с булчета. Добре, това е времече. Това е нещо странно, това е нещо друго странно. Това е още по-странно. Това е някаква ручка. Това са две болчета, които всъщност не са те, които ни трябват. Леле, ще много болчета. Така, тези болчета ни трябват.
Пакетите са черни с зорени глави, няма никаква номерация. Да, пакетите стои номерация. М5. М5 по 16. Написам се от тази, ето го М5 по 16. Супер, М5 по 16. Мисля, че време се запакуваме инструментите, защото сега трябва да завиждаме. Явно се очакваме да имаме 10 грама още. М5 по 16, мисля, че това ще грам, че не трябва. Отвори се, гарно. Отвори. Точно така. И сега трябва да завъртим. Доста точно паска всичко в момента, въпреки че едва началото сме все още. Да, доста точно паскат нещата. Приятно съм изненадан. Така, сега това отива 2-2. Не е удобно. Извинете. Явно трябва да имам още булчета от този тип. И аз не може сега така да тази тръба. Това пише на 16. Не, всъщност ще чакате, ще ни трябва за другата. Снимай си тук, ще трябва за друго каче, а в момента за това каче ще ни трябват 4. Тук са написани стъпките. Степ 13. Ние в момента търсим степ 3. Ще кажа, че това е по-яко и от Икеа. Степ 3. Ето степ 2 и степ 3. Ето как се изприви. Ето пакетчето. Степ 2 и степ 3. Чудесно. Така, шац. Само проверим пак за последно. Дали сме стигнали. Добре. Нещата. Така. Оставям тук, за да извадим степ 2. Степ 2. После да степ 2, степ 2 от 2. Да, степ 2 ни трябват. Добре. Сега само ще кажа, това отива от страната. Да, това отива от тази страна. Значи от тази страна. Съм ще много дупки. Предполагам, че нам това отнема негативно. Точно така. Това е точно. Ето тук. Ой. Това ще да го извадим после. Да, ще можем. Добре, за момента стои тук. Не, също трябва да го извадим сега, защото после ще ни е трудно да го извадим. Точно така. Значи го влязахме сега. И аз да тъпим. Страхотно. Падна. Гледам, че е голяма като. Няма да камерата тук. Тук сме. Тук камерата е така, но няма долу. Развия малко тук. Вижда ли се това? Да. Трябва сега да го задържиш на едната страна, без да маста, още малко минута. Задържи сега, защото аз иначе не го виждам и работата не се случва. Да го мърдаш. Чудесно. Те, сега, шибаме го ето тук. Я само се. Тъй, до тук сме много готови, тати. Не знам дали знаеш. Дай 18. 18, къде 18? 18, всяко правим на 18. Още не разбирам. Ето го 18. Ами искам, обаче има отвирение тотално. Да, не се ще.
Чакай сега. 18. Това отива... Как отива ето тук? За тъй, нали? Така. И той ти играта. Нали тъй? Да. Добре, щом той ти играта, къде на страна? Той, хоп, хоп, добре. Хоп, хоп. Тук няма дупка, бе. Айде. Тук бе, тати. Да, бе, ама то трябва да е от външната страна. Сещаш ли се сега, какво сме направили? Не. Ей, тук има. Къде? Тук. Трябва да е от външната страна, кое не разбра. Не знам кой наричаш външна страна. Така, като погледнеш сега тук тъз дупка и от тъз тук, кое е външната, кое е вътрешната страна? Това е външно? Добре, сега разбра ли кое наричам външната страна? Да. Окей. Трябва да раздобим всичко и да почнем от начало. Сериозно ли? Това нещо трябва да се завърти наобратно. Или да им разменим местата, или да го завъртим наобратно. Добре, бе, това е на стъпка едно, защо никой не ни го обясни. Или ние не сме догледали. Тъпо. Обясни ли са ни го? На стъпка 3. Но няма кой да гледа. Ай, ходим да вечеряме. Доста късно вечерта е вече. След вечеря се връщам да продължа работата. Оказва се, че съм объркал. Бъркал съм в поставянето на едната от основните греди. Там не знам дали се вижда, има една малка дупчица, която трябва да е отдясно, за да мога да сложа едно палче, което подпира този прекъсвач. Когато стигне додолу, за да знае мотора кога да спре. Така, в началото реших, че мога да обвиня китайския производител. Докато се загледах по-внимателно в инструкцията, видях, че е описано. И като цяло това, което мога да кажа до момента за принтера е, че е доста добре направен. Инструкцията е доста подробна и ако човек обърне внимание, би направил всичко от първия път без никакви проблеми. Но просто това, че в началото не получих никакъв апдейт от тях, заложи в мен една нотка на съмнение и бях изключително песимистично настроен относно на качеството, не само като поддръжка, а като цяло. И очаквах, че инструкцията няма да е въобще по никакъв начин толкова пълна и подробна, а хората дори са си направили труда всяко пликче с части да бъде надписано и да бъде ясно какво е, от коя стъпка е и така нататък. Ето тук в момента пише, се вижда най-вероятно добре коя стъпка е и какво има в пликчето. Както и да е, продължавам. Моя грешката. Най-вероятно няма да успея днес да пусна първото копие, но се надявам да сглобя принтера.